Направи някакъв смешна емоционална. Като паряща коза. Е така, паряща коза към тебе. В устата ми. Тя не е принцеса. О, тя не е принцеса като кравичка. Нека го коремчето. Ето го лицето. Намиля. Хусейн. Али. Али. Риза. Али кава. Аре мамелек. Тъй на място ма. Какво се правиш на Божа кравичка? Снимай ма. Божа крава. Божа крава. Ето го Божа крава. Си пусти да сокчето и малко го яде. Сега Божа кравичка. Дъвка. Спука грява. Биби? Още една дъвка. Бизалка. Дай ма пукот. Червено вино. И още една бизалка. Лаки известия. Те са моите работи, да си го кажа. Хипера на Мелек. Близалката на Мелек. Принцеса на Мелек. И червеното вино на Мелек. Вино е това. Сокче бакарит. Това не е сок, ма, нали, червено вино. Що го купихме за 2,30 от магазина? Какво се заблуждавате? Това е сок за 15 стотинки. Няма. Това е сокче за 15 стотинки, което си го представяме за червено вино. Има и жълто, за което може да го представяме за бяло. Има и зелено, за което може да го представяме за зелено вино. Понеже аз съм здрав, че има вино, зелено вино, което е направено от трева и билки. Айде успех, забийте! Кое си ме е заснимала отзад? От тази близалка и така. Не снимай там! Къде да снимам? Ръката ме боли. Ами заснимала си ми газа. Гази кой? Дай газа го. Сега съм аз, Даяна. Ще ви покажа Мелек как се прави на овца. Вижте каква брада има. Мама, ако гледаш това видео, ако съм ти го пуснала, то знаеш, че ще се напикаеш от смях. Защото Мелек се прави в момента на овца. Или на овен, на който трябва да опита близалката. Не! Айде, опитай. Аз да се оближа. Де? Пеничутка. Сокчета, гледайте, тук има един. Айра? Ние сме в бялото барче. Не се нарича бялото барче на върха. Това е календара на Михаела Филева, който адски много ме дразни, за това правя. Ето така, сега Мелек ще ви покажа. Ето така.
Ние си правим така, защото когато погледнем нея, ни е смешно. Чао!